Овен, слабата ви воля днес ви поставя в зависимост от другите. Изследователския ви дух ще ви помогне да изпълните плановете си. Налице е тенденция към заболяване, която може да се прояви в резултат на вашето нехайство. При излизане от дома, облечете се подходящо за сезона. Телец, стремежът ви към духовно издигане е свързан с възпитателните и културни ценности в живота на вашето семейство. Звездите ви обещават ведро настроение, отлично разбирателство с родителското тяло, но и склонност към спекулативност с недвижимо имущество. Внимавайте с далаверите, може да се опарите. Близнаци, звездите ви обещават днес приятелство с по-възрастни хора, предимно от противоположния пол. Ще имате желание за приятелски срещи в дома ви, не е изключено да имате много посещения. Започвате ново приятелство на интимна основа и то ще продължи доста дълго време. Рак, възможни са успехи при нови делови връзки и пътувания с рекламни цели. Ще ви насърчават ваши роднини. Вероятно ще се занимавате с окултни науки. Пазете се от откритите атаки на явните си противници. Може да пострада доброто ви име. Лъв, яли, пили и се веселили, а сега трябва да пазите диета, за да избегнете заболявания. Бързите рефлекси обаче са белег на доброто ви здравословно състояние днес. Нямате основания за притеснения, а се заловете здраво за работа, която ви чака. Дева, във всичките си делови начинания ще дадете предпочитание на онези, които имат отношение към широката публика. Сделките ще имат промелив успех, възможно е силна подкрепа в работата от нов партньор, но не се ангажирайте повече от това с него. Везни, помощ или подкрепа от роднини, наскоро завърнали се от чужбина, ви чака в четвъртък. Днес вероятно ще проявите враждебно отношение към брачния си партньор или към неговите родители. Възможни са неприятности, свързани с недвижими имоти по линия на партньора ви. Добре е да разберете, че едва ли ще постигнете задоволяващ резултат. Скорпион, днес ще предпочетете да бъдете навън в движение, отколкото да стоите затворен на едно място в офиса. Осъществяването на плановете и намеренията ви ще зависи изцяло от доброто разположение на влиятелен покровител в службата. Известност и успех в работата ви обещават звездите, но при условие, че продължавате в същия дух да работите. Стрелец. Отношенията с порасналите ви деца могат да се помрачат по повод техния нарастващ финансов апетит. Засиланите ви инстинкти, чувствителността и жаждата за удоволствия могат да станат пречка за печеленето на пари. Любовна връзка в работата ви лишава от уважението на служителите, само това ви липсва в днешния ден. Козирог. Прекалените разходи за жилищни нужди, както и спекулациите с недвижими имоти, могат да доведат до загуби. По-добре е вместо да пълните буркани с зеленчуци, да ги напълните с евро, като застраховка от кризата. Не забравяйте, че в момента родителите ви също се нуждаят от финансова помощ. Водолей, ще ви се отвори път по повод завещания с благоприятни последици. Може да се очаква документ от рента или друг подобен, както и подаръци от роднини. Вероятно контактите ви с близки ще задоволят планирано далечно пътуване, което няма да е съдбоносно за вас. Риби, вашето лекомислие ще бъде причина приятели да ви подтикнат към несериозни любовни авантюри. Не се мъчете да преоткривате колелото, вашата философска нагласа ви осигурява добро протичане на процесите и положително отношение на различните учреждения и институции. Възползвайте се от това днес.